Шумова, диви за скепти жени. Днес ще снимаме първо тренировка за Барон Траудан 2018. Za Traminas. Две, едно, ай! Едно. No rep. Много добре вървиш, давай. Много добре, диши, диши. Айде. Точно така. Нормален кеп, или?
Да, искам да минеш зад мен. Имам пред, като минаш нататък. Заден клек правим. На 8 набираме, 16 клякания. 5 кръга искам. Айде, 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 дигай малко темпото. Бързай вече, бързай вече, нямаш за къде се мотаеш, давай. Не пред камерата, бе, човек. Айде, спринтираме вече. Айде, спринтираме. Бързи крачки, точно така. Едно. Давай. Айде. Айде, завършваме, 5 останаха. Давай, дигай темпото, айде. Айде! Айде. Още едно. Седем 04. Стой в кадър, движи се. Движи се, разтърсвай ръцете. Искам да възстановиш дишането. 3.20. В кадър стой. Намокри устата, ако трябва. Имаш ли нужда от вода? Да. Дай ти вода да си намокри устата. Да. Ето фай. Много добре. Една минута имаш. 3.20, без да ми спираш. Искам... Първите 20 без да пускаш штангата. Секунди. Моля? Задължително трябва да вземеш. Не. 10 секунди имаш. Внимавай за първото движение да не стане Power Snatch, а да се стане Hang Snatch. 3, 2, 1. Айде. Точно така, 1. Изправи хубаво горе. 2, краката изправи. 3. 4, точно така. Изправи краката. Айде.
десни страни. То го дигне да си ли ръката. Трето. Почивай. Две минути ти остават. Позволено. Ай сега, почваш ги по десятки от тук нататък. Давай сега. Бързи, едно. Не. 22. Айде. Още едно. Почини. 28. 29. 30. Добре. Минута и 15 имаш. Кратки почивки, бързи бройки, по-малко. Айде. Между 5 и 8. Бързи. Едно. Давай. 34. Остави. 50, 47 секунди. Айде, взимай я. Още 5. Добре. 30. Остави. 40. Остави. Да. Три, две, но хващи штангата. До край. 15 секунди имаш. Давай. 40. Давай. 3, 2, 1. Край.